Акции по почистване се проведоха на различни места в град Видин, както и в населените места на общината. Каузата за по-чиста околна среда обедини стотици доброволци. Служителите от общинската администрация, от общинските предприятия и звена, както и граждани. В кампанията се включиха и заместник кметовете Цветомира Илиева, Борислава Борисова, Десислава Тодорова и Светослав Скорчев. Община Видин винаги е подкрепяла всички национални инициативи, както и днешната да изчистим България за един ден. Колегите от цялата община, както и от общинските предприятия, училища, детски градини, регионален исторически музей, библиотека Михалаки Георгиев с желание свободните от тях се включиха в днешния ден. Идеята е да почистим околната среда, да почистим природата, да почистим междублоковите пространства, парковете, градините и Видин да стане едно по-чисто, по-хубаво място за живеене и работа, разбира се. С нашата инициатива и примера, който дават общинските служители, каним всички граждани да почистят своите домове, местата около които живеят, както и дворовете на съседни училища, детски градини, за да могат в утрешен ден Видин да усъмне като един чист, красив крайдунавски град. В съботната сутрин на паркинга на община Видин бяха раздадени ръкавици за еднократна употреба и полиетиленови чували за всички, заявили предварително участие в инициативата «Да изчистим България заедно», както и на граждани, които желаят да се включат в нея. За почистването бе създадена предварителна организация, като градът бе разделен на различни зони. Технически сме се организирали в следния вариант. Имаме 8 точки, в които ще работим днес. 4 от тях са в големите жилищни квартали в град Видин. Ще работим в ЖК Химик, Бонония, Геомилев и Видата, като сме направили организация да събираме буклука до контейнерите в чували и след това ще минем със специализирана техника и ще ги вдигнем. Призовавам всички граждани, който се включи в инициативата и не е тук в момента с нас на паркинга на община Видин, да си остави отпадъците до контейнерите, ние ще ги вдигнем в първа възможност. По време на акцията бяха почистени различни места в града. Района около гребната база, парк Рува, в участъка от общинския пазар до сградата на регионалната здравна инспекция, двата гробищни парка и жилищните комплекси Химик, Геомилев, Вида и Бонония. Акции имаше и в населените места на общината. Събраните от доброволците чували с отпадъци бяха извозени от общинското предприятие «Чистота, озеленяване и благоустройство» до регионалното депо за твърди битови отпадъци.